това е много отклонение. Което предния път не успяхме да проверим. Чуваме се. Ляво разклонение. Има зала! Има заличка! Набутвам се вътре! Много тясно. Се е срутило. Всичко е шест! Да, брутално срутване. Тук се вижда поне метър. Поне метър дълбочина вода. Това си по-надолу. Всичко е шест! Super!
повета са паднали. Проходът е изчистен. За съжаление, в заличката има срутване, което е скрило сифон. Така, залата до прохода е дълга около 8 метра. Да! И широчина 5-6 метра. Тук минава и вода. Moment!